Щом отидеш се запознаеш с съседските деца? Запознахме се. И? Донесах повечето кутии. Ако ти трябва нещо друго, може да отидеш да погледнеш на тавана. Затвори вратата! Ясно, и ти имаш проблеми с котки. Не знаех, че хора могат да бъдат котки или гълъби. Могат и още как. Повечето хора, които съм виждала по време на полетите, си приличат на котки и гълъби, но теб не съм те виждала. Ранена си. Помня как за първи път усетих вятър в крилете ми. Нали хората бяха котки и гълъби? Не, хората могат да бъдат най-различни и чудати животни. Когато работят заедно са мравки, но ако са разделени... Повечето са гълъби. Те просто търсят свобода в този свят. Бързичко се прибират от работа и почват да си гукат с близките им. И как мога да разбера какво животно съм? Никой няма да ти каже. Ти сам си избираш. Липсва ли ти да летиш? Много. Гълъб! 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 Добре ли си? Да. Казвам се Лили. Алекс. Харесваш ли птици?